Здравейте! Днес ще ви покажа как бързо и лесно да направите справка за тежести от Агенция по вписванията. Как става това? Трябва да влезете в сайта на Агенция по вписвания и да изберете потребител код, след което системата ще ви попита по какъв начин искате да влезете. Имате три варианта: вход с сертификат, вход с ПИК на НАП и вход чрез електронен подпис. Аз ще избера вход с ПИК на НАП. В случай, че нямате ПИК, много бързо можете във всеки един клон на НАП да си го извадите. След като сме влязли в профила си, влизаме в имотен регистър, електронни услуги и избираме справки чрез отдалечен достъп от имотния регистър. От тук избираме справка за имот от имотния регистър и заяви услугата. Подай ново заявление. Всичко, което ни е необходимо, е да кликнем тук, да добави имот за справка и да попълним идентификатора на имота. Това може да го вземете от кадастралната скица на имота, след което да дадете търсене. Ето, долу излиза и самия имот. Даваме добави. След като сме добавили имота, трябва да решим какъв е периода за справка, който ни трябва. В повечето случаи ние искаме тежести за 10 години назад, но ако вие желаете друго, просто го посочвате тук. Цъкаме върху продължи и маркираме, че сме запознати с политиката за защита на лични данни относно имотния регистър. Системата ни изписва, че дължим такса в размер на 1 лев за услугата. Заявяваме справката и преминаваме към плащане. От тук избираме справката, която искаме да платим и кликаме върху плати. В зависимост от това по какъв начин искаме да платим, имаме три варианта. Аз избирам плащане с карта. Необходимо е да попълня ЕГН-то си, да отбележа като идентификатор, че това е моето ЕГН и да потвърдя плащането. След като съм потвърдила, трябва да попълня данните на банковата си карта и да дам плащане с карта. Това е всичко. След като съм платила вече, отново се връщам в имотния регистър, влизам в моя профил и давам моите заявления. Избирам имотен регистър, избирам заявленията от днес, давам търсене. Ето, това е първото, което съм подала и съм платила вече. Кликам върху резултат и на компютъра ми се сваля съответния документ за тежести. Отварям документа и се наслаждавам на резултатите. В случай, че имате някакви допълнителни въпроси, на разположение съм да пишете в коментари или на лично съобщение, ще ми бъде приятно да ви отговоря.